Намази Усуа успя да избие топката. През първото по време Пламен Димов имаше много ключова намеса след удар на Мазир Сула. Сега обаче няма какво да спре Черноморе, за да бъде резултата открит. Владко Друбаров е на точното място. И Черноморе най-накрая успя да превземе вратата на Мартин Величков. Близо час след началото на двубоя ставаме свидетели на първото попадение. Изпуснат бе Владко Друбаров в този момент. След подаването на Александър Василев от фланга и Мартин Величко в този случай вече нямаше какво да стори. Успя да отклони топката, не обаче и да я изпрати отвъд. А обстоятелствата, при които се стига до този момент, са меко казано спорни. И така Мартин Тошев също и Иван Дюгеров. Топката е във вратата, етър изравнява 1-1. Безпогрешен от бялата точка Мартин Тошев. Живко Атанасов, възможност за Черноморе. Кратко разбъркване, Васил Панайотов. Гол за Черноморе. Гостите все пак ще отнесат трите точки към Варна. Васил Панайотов е на точното място, за да изпрати топката във вратата на Мартин Величков. Шок за домакините, които си помислиха, че вече са спечелили точка. 58-та минута. Ужасна, кошмарна комуникация и изобщо организация в защитата на Етър. А при подобно положение Васил Панайотов няма нужда от втора покана. И така, последният съдийски сигнал прозвуча точно в този момент.